Здравейте, приятели! Днес ще правим количка. И в момента съм я разглобил, за да можем да я направим. Значи, преди малко я тествах. Това се слага тук, това така и почва и така да се върти в нисвяз. В случая има и едни амортисьори, дето сега трябва да ги направя и тях, но първо трябва да направя това. И гледайте. Това тук трябва да се вкара, но мисля, че съм го счупил. Айде. Добре, в момента ще закачам амортисьорите. Трудно е. Не знам, що изобщо го разкупих. Абе. Нищо. В момента пробвам много. Тази играчка ми беше от Зранчо и в момента сега не мога да я поставя. Вижте колко съм прост. Виж, и това тук трябва да се вкара. И това трябва да се вкара, пак аз бутам с и това не е счупеното. Аз да го вкарам с и това. Вижте тук как е счупено, тук не е. Много съм по-скоро. Вих, продължавам го правя. Ей, сега стана. Сега закачам амортисьорите. Така. Сега и другия амортисьор. Защото вижте, ако е без амортисьори. Без амортисьори. Без амортисьори. Без амортисьори. Значи сега закачаме амортисьорите. Так. Так. Бяла ще закича на капака на москвича и ще ви гласаме да. Добре. Добре, вижте сега без рамка, сега се върви като нормална количка. С едно гърни музиката чалата. Вижте. Вижте сега. Вижте сега. Дръгно. И в крайна сметка сега ще.
Това просто.